се бите. Какво се пилиш, ма? Не се бите. Не сме дошли тук да правим скандали. Моля ви, успокойте се. Ти си смачкам курвенските номера. Хични ми пука. Ама хични ми пука. Сваля гащите, всякой да тъй бе в Хаско. Всичките да тъй бъд, да се угодиш, да ти улетниш. Много ти се ебе. Много ти се ебе. Те е курвенски номера. Много вулгарни думи излизат от вашите уста. Днеска отидах в Хаско, защото съм на кормуване. Карам курсо и за шофьорка. Пак сигурно с нейните пари, защото тя ми даде пари и се уча да карам кола. Сега с нейните пари си платам курса. Обадих и се по телефона. Майко, яла да ти си дам документите в Хаско. Нали щеше да си на автогарата в 10 часа? Краката ма болят. По-бързо изкарвайте книжка да я возите, че краката я болят. Аз я водя на нейния кур. Жи я туря на кура и жи го туря там. Много удобен превоз. Да, удобен, безплатен, всякакъв. Няма да искам. Ти искате и дълго да продължи. Да. Довиждане. Довиждане, Жора. Не дейте, моля ви. Удари ма. Лично са, майни са от тук. Нищо няма, що е от тук. Се бийте, моля ви, госпожо Тонева. Майни са. Дет нямаш.